Па е оня там, дето му ще Дракула, излезнал от замъка си и на всичкото отгоре е на слънце. Чи за риба. Уит! Айде, хоп! Сега чакаме да хвани рибка, за да може какво да едеме до вечера. Затова дойдохме по-рано, за да може да нахрани. Уит! И говна. Вперед. Раз, два, раз, два, раз, два.